Внимание! Вратите се за двая. Следваща станция Сърбика. Връзка с линия 2. Надежда Лозенец. Next station Сърбика. Transfer to line 2. Надежда Лозенец. Внимание! Вратите се за двая. Следваща станция Младост 1. Връзка с метроблаковите залитища София. Next station Младост 1. Transfer for service to Sofia Airport. Thank you.
This is the final station. All passengers must exit the train.